какво се случва с пластовете. А така ли си ти е чуплива по принцип? Ами последните 2 години, иначе това ми беше преди естествено. Какво? Това беше естественото? Найс. Ми сигурно от хормони нещо, няма представа. Значи има надежда за дъщеря ми, тя може да стане кадрабелка. А и майка ми и баща ми са щупливи. Аз съм била с права много гъста коса. Всички казват, че още ми е гъста, но тя е намаляла преди. Доста си е гъстичка. Тя натежава и затова не могат да се съберат толкова кадрички. Да видим какво ще направим по въпроса. Нали няма да е черта? Не. Да, добре. Черта не ти отива. Мгм. Много бих искал да ти я накъдра днеска, смисъл да ти ги направя така естествено, но ще трябва да ти направим едно сушуарче. Добре. Защото твоята е много гъста и ако не я филирам малко по някакъв начин, Да. ще седи отсечено много. Добре, но какво се случва с поста? Добре. Не се позная. Много е хубаво. Благодаря. Радвам се, че ти харесва. Много. Свикваш е така назад. Да, много е хубаво. Yes.